таксуват. А сега се насочваме към Бургаско. Града вече избра своя кмет. Не така обаче стоят нещата в Несебър. Там сега е Цеца Алексова. Цеца, здравей! Как започна изборния ден при теб? Здравей, Марина, от Несебър. Вяло започва изборния ден, иначе без проблеми във всичките 37 секции на територията на община Несебър. Ние сме в една от сравнително големите секции. До момента са гласували едва 7 души. Иначе право на глас в общината днес имат около 21 000 избиратели. Гласуването ще става в 37 секции, от които една мобилна. В 32 от тях се гласува с машина. На балотажа в Несебър днес един срещу друг излизат до сегашния кмет Николай Димитров и опонента му Иван Дашев. На първия тур Димитров, който се явява като независим кандидат, спечели 43,51% от гласовете на жителите или общо 5353 гласа, а неговият опонент Дашев, който представлява Български съюз за директна демокрация, спечели 2680 гласа или 21,29%. Как ще премине денят, дали ще остане такъв вял, както и започна, ние сме тук и ще проследим. Цеца Алексова, благодаря ти. Дано причината за липсата на интереса дължи на това, че все пак е още твърде рано. И при следващото ти включване да ни кажеш, че вече има голям ентусиазъм към гласуването в Несебър. Цеца Алексова.